Така, групата потегля. Групата на Шаро. Групата на Шаро потегля. Къде ще ходим младежи днес? Панополски цукер ще удариме. Некои беха там миналата седмица, ние бехме на Купленското езеро. Сега ще сменим на Панополски цукер. Така. Да, едно времето да е с нас. И ние сме с него. Абе, трябва да е с нас времето, защото го дават разтуране на времето, къде след обед. Или ще е преобладаващо, или обладаващо. Едно от вариантите. Ще не обладава ли? Ще не преобладава ли? Ще видим. И аз викам след обеда вече да прибутваме чорби на Спано поле. Да. Айде, потегляме. Пресечка на реката и свиния. Обаче там сутрин АП времето. Перфектно е. Ти за тази камера. Оп, ти спаси на видео. Да. После ще направи цел филм. Все едно гледаш Да покажеш на Big Head филма. Одисея тук. Я бе, Дуне. Я това е пънче от нашите гъби. Опа, искаме натарка. Живи и здрави, важно е. Днеска мога да наберем малко. Може и да има, да. Бат Гоше Нолан. Щом Давид оцеле, Нема го бе, битката Габаро на републиката го нема. какво намери Илян? Пачкак. Чисто пресен. За супичка. Помниш? Чисто нормативно. Ей, топ. Това за спагети се е отрепал. Няма да намерим още. Ще има. Добре. Тук отгор може да има. Има тук. Не, сега ще намерим, има натарка. Много е влажно, много е топло и приятно. Това е прекрасен хабитат за гъби в момента. Да. Айде, продължаваме по пътеката. Леко по леко. Добре, че дойдех. Такъв съм бех. Не дойда. Що не си чупил полоска с нощи? Добре си. Програма водка, една малка наливна. Ти си тръгнал към оливане, значи. Почти. Главата направи 3 водки. Главата, мета ли ги водките? Да, 3 бройки. Он е сериозен Бързи. състезател, Винче. Ето още дуби, научи се от пироговките. Орландовки, пироговки. Орландовки и пироговки не бари. Да. За морато връх най-добре с колите до Дърмен дере. И оттам ли? Да, оттам излизаме на Спано поле. Излизаме между Панополски и Заслона. Ясно. Ще го направим някой път. Какъв е проблем? Желание има. Време ще се намери.
Той номер е да има желание, време ще се намери винаги. Да, бе. Това е тук, че е малко мокро само. Иначе друг проблем няма. Ама то тук винаги си е мокро, да? Това е лятната пътека. Да. Зимата тук няма минавам. Тук трябва зимата с пикери, котки, мачки. Абе, не е фатално. Сега не, но зимата... Само не е за хора с маратонки тук. Не. Това беше. Минахме го. Тук с нас за един месец толкова много места, къде можеш да се изгубиш, ки научиш, че като се загубиме, няма да може да се намерим Не 3 може да се дена. загубим. Няма как да се загубим тук, бе. Аз Трудна според работа. че може да се изгубим. Няма как да станем за смех. Не. Ние сме стари планинарски чеда. Трудна работа. Нали? И Аз съм убеден, че може да се изгубиме така. шанс няма. Човек на 5 водки си изгубил найми. Аз един път на слизане горе от Башлийски. Не е късно да стане за срам. А, да. Иди да се посериш на сон. От Башлийски или от Бъндаришки слизах и останах сам горе в циркуса, къде е платото. Направо си ме фана, шубе и се чудех на къде да фана. Много е странно, защото те хваща едно такова чувство за дезориентация. От нищото. Къде си бил? И горе на Бъндаришки и на Башлийски бехме. Оттам слизахме. И другите нещо продължиха на некъде и аз останах сам да слизам към Спано поле. Ем го гледам Спано поле пред мене. Ем като го изгубя от поглед и започва една дезориентация. Планината не е ходене сам. Това е факт. Всичко се случва. Да. Си навек изгледа нещо, то... Лани е тук някъде. Пожара кога беше? Беше паднал първия дъжд. Е такова влажно. И се качвам сам нагоре. И с периферията гледам нещо кафяво е там. Меца. Първия момент ми е свърхна гърба. Виждаш, кога гледам, две телета се гонят, братко. Да се опъват. И се яхат. Бея се знали до тук. От дима, от това. Но в първия момент, така с периферното зрение, като го видиш, инстинкта веднага се включва. Кой има там? Не е от нашия, ама Орландовка? Да. Сега, в момента, излизат, пресни са. Ще има гъби днес. Предполагам. А, да. Даже ако искате, момчета, може после да слезем по някой Ако се огледаш, коловоз да се набутаме. може. Е много приятно тази гора, проблем. Как бе? Айде горе-долу. Пътя го приполовихме. Палатките ли са забранени, бе? Мисля, че да. Кога? О, нямам представа. Никой не го спазва иначе това според мен. Никой ще го спазва, бати. Те, плюс това повечето хора дадат палатка, тук едва ли ще остават буклуците. Е, да. Ще гледате? Какво може в националния парк и какво не може? Не може палатки. Може. Паркаджите ми разправиш, че не дават. Плуването в езерата го разбирам, нали? Ама... Не, ще си натопим краката глезени за малко да не се Чаква охладат. палатките. Да. Ще изплакнем и макарите. Не може, че ако гледат от катки ни глобат тук за приказки. приказки. Викаш, някой може да вземе се върже на мовет. Да подмиеме Колко газетата. му? Тони Стораро как го глобиха? Нали? Че карал Поршето на забранено. По видеоклип по Фейсбук. Нали? Какви времена дойдеха. Човек да не смее да се пофали. Няма фалене.
Няма фалене, че гориш. Няма фалене, че после каяне. Да. Секс, бао яго. Как си, Иленка? Чудесно. Така. Продължаваме ли? Продължавам, какво правим? Ай, Ето момчета, тук това... да клепам. Тук нас чака. Този нас си чака. Тия цинизми мога да ги спестиш на зрителите. Ще сложим знак ТИТ. Тя си е простата там. Но целият му обед трябва да е ти. Нали? Да. Айде, но тук няма са много мухи, макар гледам не е много минирано. Не е, де. А? Стеклили са ги високо. Сигурно. Скриви пътеката. Ево, тук е през камъница. Не, той правилно си го даде. Така си е. Това е нашия чупар. Не. Нашия не се вижда. Това е башлийски. Това е личния улиц, покрива на град Санар. Да. Покрива. Без керемиди. Като се пада тук феста. Няма ли се регулира пътека до това отгоре? Няма, доколкото знам, няма майче. Върви се по пирамидки, ужасно едни морени. Иначе времето днес е обещаващо. Да. Което е радващо. Тук може много време да не се прави. И по-добре да не мисля. Така, момчета, някои хора по една цигара изпушиха. Да. Заредихме витамини, минерали, дизел Продължаваме. и потегляме нагоре пак. Ако се чувстваме добре, да го направим ние това. А? Ако се чувстваме добре, иде много. Не е много, бе? Не, бе. Не, бе. Къде ще го пратим? Не знам. Дончо и Какъв е плана? Дончо и Кароли. След Нели, Тунополото шкаф. може да го направим. Изкарахме едната водка. Така, В момента работим за втора. После за един обяд мога да е спално. по-нагоре ще вадиш ланчната водка. Точно. Аз съм добре. Водки за вадене няма. При мен. Една бира. Да. На толкова съм вечер. Айде, група, почти качихме.
Почти стигнахме за там, къде не тръгнахме. Да. Основните баири в началния етап приключват. Само някой прилюбче да не щупи някоя полуоска, че стане за смех. Край на първи душевадник. Да няма са нагоре някой душевкарник. Нали? Хайде машина. Щом няма крави, добре. Нали? Няма много. Има да няма. Малко са. Тихата стъпка пристига. Нали? Ела ти покажи къде бехме миналата седмица. Ето там. Гледай сме тук. Да се виждат си. И солище. Ей, тук малко по-отблъв, виждаш по-добре. Да. Няма сигнал. Аз имам, ама долу няма. Те сигурно По много пътеката, да. Я, едно нещо и ми избага сигнала тук. едно съм много да с сигнала. Ма не беха така. Виваком беха тотална трагедия. Само обратното. Стига бе. Да. Аз тъмън бегах от Виваком, отидехме в това едно. Бата, аз съм си Виваком, не ги сменявам за нищо. Беха много трагедия, беха Виваком. Да, но съм много зле за това. Не знам, аз Виваком, бате долу соло. Направихме реклама на мобилните оператори. Кой има сигнал, кой няма. Световната политика, всяки им да се Най-вече. катериме и после чорба да ядем. Да. Фасуль. Говорени от обсъждане. Фасуль с кифтета. То няма и мухи. Смрат и мизерия. Добре, тук за беговица, откъде трябва да фане, за да се излезеш? През на спасителите заслона е там. Там не съм, нека не съм. Трябва да има някаква пътека? Винарска порта. Това через тях. Да. И после за тезно пак може. Ела, еге, виж масива куклите където е. Това е- Преспата виждаш ли е Това не там? е зъба? Да. Да. Това тук високото, къде е срещу нас, нали? Не, това не е зъбото. Това отзад точно, което прилича на зъб, Там с косерото. на кучешки отрезано. зъб. Аха. Да. И зад него е яловарника. Кое е иловарник са? Зад зъба, вляво от зъба. С е двете яловарник. коти. С двете коти. С двете коти, да, къде е така? Да. Ага, и това доста високо и Е, така. височко е това. Яловарника е много злобен връх. И е много техничен. Техничен, оня ден, оня момник беше покачил 40 деца горе. Това е заради името, защото е ялов. Ялов връх. Нали? Да, яловарник. А той не знаеше, че ще се почувства така. Но сега просто не мисля, Той като се е тествал, точно. Да. Да. И вика, батко, ако вика, за тук има нещо, вика, зад мене да се поспра, не имам проблем. Обаче и от лево и от десно, вика, като е трап и блокирам. Не знам, аз Затова е хубаво да имаш такива. примерно един се нос, ако има кой да му... Не е рад. Сигналът се отсреща, къде не го качихме миналия път. Не изпусна ли го? Еми облачно беше и нямаше какво да снимаме горе. Е, там е портата.
подсичаш. Това всичкото тук го минаваш, въртиш и извърташ, отиваш към Синаница. Тук отдолу. Тя се вижда и пътеката, май, къде ходи за върха. Да. И там е бая стръмно по тази пътека нагоре. Това трап там як. Той има една по-долу и после се срещат, нали вече. Да, не, това е тая, която подсича. Да. Фактически е тук. Не се качваш на върха на портата, а подсичаш малко преди Да, портата точно. вляво. Има маршрут. А отдолу през дългата ли поляна качва ли се? Бата, Трудно. качват се някакви през дългата поляна, има някаква пътека. Не можаха да го целят мен преди 2 седмици баща ми, там се опитаха да Не знам, аз оттам не бих минал. Най-добре е тук Дармен Дере с джипката И оттам нагоре да го и оттам отгръмнеш. нагоре, защото се качваш с колата на 1800 надморска. Това е спестяваш Дърмен Дере, доста. бе. Дърмен Дере спада тук, там спада. Ага. Там е Дърмен Дере. Да. И оттам за 20 минути жик излизаш на, Излизаш там тук на в реката. Циркус. Да, там е реката и оттам нагоре го гръбваш по реката. Ега на Белоянеца колибата, гледаш ли? Да, вижда се в далечината. Да. А иначе там може и от конски кладенец, нали, от другата страна. Има и от конски Да, кладенец, някакъв те ще маршрут ралия и са. конски кладенец Да, са да. на едно и оттам има, обаче мисля, че е много тежък. Май зимно преди много там. Именно го правят, защото има много снег. Иначе Илиянчо по отрицателна денивелация няма кой да го стигне. Много ми е силна. Мани, коленото ме боли, Да, после ще окоцея. Туне, машинарка да си набереш. има да. Много перфектно. Айде, и по пътеката за на Чичо Любчо дискотеката. Някой ще го закачим. Добре. Тук ли нагорши? Ево тук по пътеката, да. Ще правим ли кратка елементарна пауза? Тук. Или? Добре, хайде. Добър ден. Добър ден е, заповядайте. Айде, добър ден. дошли. Добре заварили. Здрасти. О, добър ден. Мадам, Мадам, Охо, къде ти е баш ми е драго. половинката? Къде е Мусил Любчо? си Любчо ли ви трябва? Защо? Няма ли го? Нема. Да го видим. Да го видите. За провизии. По-късничко. Не надолу. Абе, не са много питащи. Не се питат такива работи. Щупил е полуоска. Разбрах. Да. Виж как позна. Щупил е полуоска. Нищо. Вие на къде сте тръгнали? Екам Скорополски. Браво. Ти ще го правиш. Най-близкия сте избрали. Режарно днеска. Ета, не сме родени за мъката, няма да... Айде, айде, много хубави снимки в дрона си направил на Синайс. Много. Да, благодаря. Ами и това чувства. Яла хубавице. Да ти си яме. Ади! Хайде, мила, хайде, усмихни се малко. Мякни малко, мякни. Кажи мяу. Гоше, Айде. Байгерк. Ке я побарваме, Айде. не? Че стана никое време. Айде, чао, после ще дойдем да те видим как. Откъде не е пътеката? Аре, шефе. Айде, шефе. Стана още 2 км и 300. Това виждам на джогата. Ако не дойде къс, мога да имаме и до Дончо и Кароля. Ще видим как дойде. Как е времето го дава часа.
За сега обещаващо. Ти си чукнал да ни прави маршрут ли? Докъде стигнахме? В подножието на връх Николай. За връх Колю. Това ли? Това е. Това е. Гъбките. Ето ги долу гъбките. 100 метра отдолу. Продължаваме атаката. Посока с Панополски чукан. Да. Пред нас Башлийски. Целяв клек. Да се чуди човек да го катерили, да умрели в него. Аз мисля, че това тук някъде беше Свети Николай върха. Да не е този. Не съм сигурен. Сигурно. Той не е обозначен, мисля. Нищо не му пречи да го маркираме. Айде по GPS-ите. По GPS-а. Как си, Илянка? Така. Стара машина си ти. Дизелов двигател. Да. Бавно оборотен. Не чуят. Къде? Горе където живееш. Там умрел живот. Да. Сигурно. Добре. Още един. Айде, монци и македонци. Айде. Какво ще кажете за времето? С нас ли или? Май времето не е много с нас. И май нещата върват към чорбички на спано поле. Че нагоре тия мъгли, тия ветрове, то се е запушило яко. И то от всекъде. От всекъде се е запушило. Карулите не се виждат вече. Просто има дни, които Не върви. не върви. Ай планината се казва не. Вижте отсреща как е. Вил майката. Дори го и отстраниш. Чета, аз ви викам да обръщаме, няма смисъл, помните какво става нагоре. Пориви на вятъра. Чики не е пука, дъжд ли? Мани дъжда, това мъгла, не се вижда Сей нищо. тук дапнем по един сандвич тогава. Ветър, Добре. чудеса. Да похапнем. Айде. Добре. Да видим моята жена какво е Знам, приготвила. бат Георги, ти какво ще кажеш? Както решите. Еми, не е в смисъл човек. И че на мен беше мрак, поне да го качиме то. Да, бе. Да, бе, ама виж това мъгли нагоре, гледай какъв ветър е тук. Знаете ли какво ще направим? Ще хапнем по един сандвич, ако искате. Да. Един докато хапнем, ако Да видим как е дереджето. разкара. Георги им го отпуши.
Защото ние дрон може да се пусне, верно ли нищо? Не бе, нищо не мога да направим. Ние всеки ден Да. къде се играм? Днеска като не стане, утре. Отивам при личната взема ни болничи и Бяхме пътеката тук отдолу. Аз съм отпуска 2 месеца, мога всеки ден да съм тук. Пътечка, Да. защото тя е така виеше и... Да, ние спуснахме и нещо, Да се спуснахме пентина. тук отдолу и... Да, аз видях, че напряко така Трапа. пред... Да. Тук няма... Нема клекнал. Не е по закон тук. Където То се тук хванеш. даже няма маркирана пътека. Да. Той за башлията много трудно с този клек с следи Много. пътеката. Тук е ужас направо. Аз като ходих, нещо страшно беше. Ужас. На няколко пъти се забих. На няколко пъти Хапнахме по един сандвич. Горе, надолу, тръгнах да бегам. Да, на нещо цигарска. страшно. Даже през годините Заслужили. казваха, че тук бутат пирамидките, за да не се качват от тук хората през корените, защото е опасно. Ага. Не, кофти. Нещо времето взе да се... Не викаме, ще капнаме, ще разбега времето, ама няма такива избори. То точно напротив. Става... То оплътни. Да. И то оплътни за норматив. Скриха, Всичко се скриваме, цялото всичко ще скриха. Как сме дошли, бедстваме. Е така вода срещу нас, човек. Ние вика бедствахме, спасителите вика. Па ако веха туристи, вика няма оправане. Ние като ходихме на Бъндеришки, помниш ли отсреща какъв дъжд от вихрен тия, дето слизаха? Да, И гърмеше да. срещу нас точно. Бъндеришка, като качихме, Страхотия. слизаме на вихрен И ние беше бягаме по морените, кошмар. на бегом по Само морените. се виждаха как Такова бягане беше, Нема, че нема. направо за нула Покрай време да имаш. езерата, надолу през Бъндеришките езера, направо сме тичали. Обаче минахме периферията някакси на този облак. Чакай, Малко късмета, само ама така, е, късмет сте сте имали. тука, Късмета. Не искам Иначе да ме натисна- гърмите, Мина като надолу към гръмне и хижата. направо душата ви пада в Просто петите. Ужас. И то Като се каманаци, затроскали. вода Да, там. тук като е открито и като Да. гръмне и Да. ехото е... Чудиш се гърма ли е по-страшен или е ехото. Айде, момчета, да видим какви супи са направили на Спано поле. Любо за станал ли? Ще Мъничко пробваме, шанс ще като- дадем. Пробайте. Може би след това Да. ще се връщаме. Едва ли ще стигнем до... Няма Ще стигнем до видим върха. как ще... Колко го Ето дава от към тук до малко. върха? Близко е, бе, километър и 400 до върха още. Нищо Близо не е. е върха. Трябва да сме с Ами самолет. като ден е велация 300 метра още. Нема. Имаше миналата година и самолет, ама си го прибраха. Имаше, да, самолет, верно. е там някъде. Да, типиците. Под типицата долу. Без самолет. Ага, да. Башленица падна е тук зад е. Стана туристическа атракция. Направо. Там падна. Ето подзад. То целият Балкан е туристическа атракция вече. Има. Да, някой си Има ходи филм, че оттам специално съм за прили. самолета. Сме качили. Снимахме го. Айде. Бегаме. Пиеме отбой Отбой. Приключваме с... Времето не отговаря. на нашите стандарти. Да. Отиваме на разкошна хижда. Явно Така. хората не ще карат това. Няма ли се знам? Моя или оттам, или от тук. То здраво се затъмни. Гледай. Синаница Иш. и става оттатък. А, добре ли? Една не се вижда. Искам да видиш Синаница оттатък ще какво предстои. Оттам ще има копон. Ще има чичек. Там винаги от крашия идва. Там ще има чичек. Да. Винаги идва към крашия ката. Доста е съмнил. Там ще бъде гуру трестин. Ето още двама ентусиасти. Напича му е жега обаче, усещам. Е по тело. Яко е загрел. На мен мога да ти кажа, че е самия перфектен така. Бухичките, дългото панталонче. Ако беше изкарал един вълнен потник, те признавах. Взема, ще Да турише взема отдолу. Другия път ще бъда с вълнен потник и тървъци. Нали? Да нагоре ще тичам по камъните с Сега тървъци. гледаш какво нещо? Хората не са от тук и я ят и не пъват нагоре. Е, да. Ние си от тук, вапи. Ние сме лесни, ние ще дойдем кога ни втекне. Ичнения на чопкичките. Да. Ние сме лесни. Втекне ни утре, тук сме. Аз ти казах, минаваш през личното и газ. Да. Джогата си е сам началник. Аз съм 2 месеца почивка. О,
Янеца, добре ли положението така? Аз че не знам защо фанахме от тук към тия хора. Ти право надолу слеземе, ева. Мани го пътеката, не трябва. Тук няма къде да се объркаме. Дай по пътеката, айде. А? Хващай пътеката. Къде е? Пътеката е там. Ми давай там. Айде. Дай оттам. Значи поклека надолу се парзавам. Не е много оферта. Даже гръм. Това е хубав клек, мисля, че аз такъв клек съм се забивал за риба, ако знаеш, съм се дензал на него отгоре. Зимата да не се напнеш него. Че изчезва щерия. А един приятел имам да пастъра, оттатък му бешлиец. Да напна в клека. По едно време. Баба меца да видиш бегане ми с клек. Дали? Горе, го майката. Ни напред, ни назад. Ето ги гъбките. Неуспешен опит за спанополски. Нищо. О! Право надолу. Айде, дай натам, ай. По пътеката ли? Дай да раздвижим малко километри да навъртим поне. Иначе тук са това и бе. Иначе, момчета, цирка е пълен. Не мога да оценим пътеката. Срамота. 8 GPS-а дата и няма пътека. Или вето. Много клеки, вие всичко обратно с клек. Как беше? Това, че имаше компас, му помогна да се изгуби по-на север. Аз ще кажа, че човек тук може да се изгуби, я така. Това нищо не е. Ръката ки те ориентира, човек. Не можеш да изгубиш тук. Как ще си изгубиш, бе? Няма шанс. Това е, че переш през качак. Значи, има вариант да ядеш кура да маш като некъде да се завинчи. Няма шанс. Е, там в ония клек, ако се шибниш. Това не е ли желон горе? Горе. Изправено тук да е, или не? Бъркам се. Не, някой камък е сигурно. Нещо. Че е ръката. Не знам. Ай надолу. А тази ръка докъде върви така? Сигурно ето до езерата горе. Езерата не са много далече. И оттам. Предполагам. Стръмно! И това хубава кръчка бе ме хванали, а? Нали? Къде е човек кръчка? Движихме се много добре. Значи много интересно на слизане, като видиш къде си слезал и си викаш, това аз ти го качих. Да, Нали? и аз се замислям, това ние ли го качихме? Кумшията. Не знам. Но истината е, че бяхме хванали перфектна крачка нагоре. Колко е часовин часа? 12 Един часа кибяваме на върха. Да. Един часа щехме да сме на върха. После завъртихме тук Дончови караоли и слезихме на валма курми, янки. Друг път ли е? Друг път ще бъде. Значи аз ще ви кажа така. Дават ли го горешници да дойдат? Джеги, газ нагоре. Живи, здрави.
Иначе тази година това е болно лето, братче. Нали? Да. Оти да е болно. Хубаво си, бе. Не бе, на нас е хубаво, защото ни е по-хладно и няма така жега. От тази гледна точка. Аз то мисля, че си е хубаво зимата ти напъне, примерно да е по-студен. Ти разбираш ли, че миналата година по това време тук всичко беше пожар. Всичко беше изгорело, поглед сега е зелено, батко сега едно е началото на пролетта. Да, Много снег имаш тази година, бе. да. Аз ми Има направих още през- впечатление, много снег. Аз ми направих впечатление. При 2 реката не седмици можеше да се свиката изтече. като дихме, езерото Един отзад месец. беше замръзнало целото. Покрито. Има още Лето. преспим. Реката един месец не може да се такова. Да. Да избута надолу. А миналата година го изпута за 10 дена. Не Аз имаше в и 10 другата дена. седмица съм говорил Камен да дойде от София, той мой човек да ходи, защото и него му много мерак тук. Ами, добре. И принципно правих сметка за Корнишките езера. Това е по Машкото Или, оттатък. или Тевно езеро, да чукнем. Тезно мога чуки. Защото пък Камен не е бил никога на Тевно и според мен Тезно ще е му много двудневен интересно. маршрут. Супер. Ай ще Защото го той се подхванем отдолу. вика, тук като дойдат се ми малеят вашите преходи. Откъде? От Попиново. Откъде тръгнахме? Сега. Скачаш Не, бе. колата от Беговица. Защо от Беговица? Ще го направим през Беговишкия циркус, през Превала. Нали му е мале прехода там? Не бе, той не е ходил на Тевно. Той му малее, защото аз съм го карал примерно тук до Спано поле, до близко. Спанополски чукар съм го карал, типиците съм го карал. Да. Айде, на типиците му хареса, защото е цял ден. Ясно. И добре, както решите, откъдето решите, там. Само да е хубаво времето. Да. Защото дават ли го след обед пак такива облаци, няма смисъл да тръгваме на такъв дълъг преход. Да няма, нали си направихме разходката. Абе ние разсотката го направихме, Не, ама. става въпрос, защото и той ще пътува от София. Трябва да фане дикиш. А за Тевно А, езеро така. е добре да фанеш целодневно хубаво време. Ние миналата година с Мирославка ни яде жегата по пътя за Тевно езеро. Обаче после се върнахме по светло как си трябва. За един ден. Да. Хубаво е и да преспиш там на моя майката. Къде? На Тевното езеро. Давай, пълно е с хора иначе са лето. На палатка е добре. Да, на палатка е добре. Вътре е влажно, малко стари са одеялата. Да. Ма те няма и как да ги поддържат. То не може да им се сърдиш на хората. Хубаво е да има. Те правят каквото могат. Виж сега, по принцип може, но усилие. Много хубаво. Бате, то може, ама нали знаеш, че трябва да се включат малко и хеликоптери, защото... Той е така, виде го на синаница за какво става въпрос. Видяхме. Да качваш с коне. Ама по Оти на другите Синаница, държави, по другите държави, нали знаеш, че хеликоптера отива и ги зарежда. Той е така, ние нямаме хеликоптер. Бате, не е много пари, защото по този начин и пилотите си трупат летателни часове после за По принцип, медицинските да. и за спасителните акции. Разбираш ли, то всичко е навързано. Нали взеха някакви медицински хеликоптери? Те имат ли екипажи изобщо, аз не знам. Не знам и аз. Но е факт, че трудно достъпните хижи ги зареждат с коне и на ръка. Да. После е факт, че има някакви туристи, дето реват, че това е скъпо, другото е такова. Да вземе той да си качи тогава материала горе. Той го мислят, че тая е лесно. А в общи линии май просто стана прекалено голема свободия. Това не е свобода, това е свободия. И всекакви индивиди изразяват мнение, гласност по Фейсбук, така да е охижата, иначе да е охижата. Ама никой не оди да влачи. Не. Всеки оди, после се прибере и почне да дава къл от дивана. Кой да влачи на се бълмай? Ми сега като не влачиш, ки мълчиш. Да пуснем фарчилото малко, а? Да. Поне. Да видим, има ли рибета? Той да разпише. Къде иде, бе? Къде се е скрил? Дръж фронта! Да.
мащърка. Да. Това не е мащърка. Това е мащърка. Мирише на сапун, не на мащърка. Много аромата. Бате, мирише на сапун, не на мащърка. Като че ли се разпушива или дръжки се разпушива? Аха. Сега да не се е разпушило. Няма какво правим горе. Така че ме, като гледаме мъгло. И такива студени. Айде пак на същото мостче. Айдер, кога ти кажеш, че не се връщаме позорно. Не е позорно, не. Ние позорно не можем да станем. Може да се поселим, но няма да се изложим. Да. Нищо бе, и другия път е ден. Ще хванем и по-хубаво Да, време. е много скоптено време. Виж го каква красота, виж го. Чудеса. Виж го. Просто нямаше си смисъл. Ето. Какво ще видиш горе? Дедовия. Той дедов няма за гледане. Айде да видим. Бирица ли ще е? Какво ще е тук? Да пием по нещо и да хапнем. Айде машина! Не бързаш. Разходка в парк на град Сандански. Тия тем пенсионерска да подкара, бате. Виж тук какво става. Имаме приятели. Щастие от всекъде. Симпатяги. Не, като бяхме на море по-миналата година, помниш, че едно си бабка Айде, лека почивка на тебе. А трябва примерно, трябва овчара да го подкара, да може да иде да яде. Иначе не яде. Аз съм чул. Запишем някаква приказка. Значи тия са левунски овци, тия си Колко е верно, не знам. И сега нали им сгоре чугата, няма къде да пасат там и да доважат. И още нещо. Когато ядеш овца, такова яре или агне, ярето не е да чимята. Ярето не е чопко отдолу. Но е скъдене нагоре, яде билки. Чисто месо. И това съм го такова. Гърците само ярата пука. Не са будали. Кацики, Будали са? Будали са. Ние пукаме и овци. А нали Лиляново вълк изялка ти? Не, шопра да е. Е ли верно? Да, имаше един. Да, 20 години там ловджи, вика имаше един вълк, много калпов. Сумата живот не развали. А не му пукат един път и му чупат едния крак и с три крака. Обаче много хитър, не мога го фанат. И накрая 2-3 години го гонят, фаная го и го изялха. Бати на газията, батко. Ама аз знам за лилянци, че и лисици са яли. Да. А на това муънека. Да, верно, да. Муънека. Сметните пайци ще правят, да. И аз съм се нагласил там да живея. Един генерал Карабатак изедоха им сготвиха вместо патка. Киднапнати мене. Всичко се яде, бе, само повече оцет трябва и киснена. Всичко се яде. И сол. И сол трябва. Като туриш сол, всичко се оправя. Значи оцет, сол изтегля всичко. Айде, дай голи мъже да ги снима. Ето и бата Йорго. Бата Йорго се тето с колелото тази година на Спано поле. Това са в тели тия днес? Те. Браво бе. Плюс 2-3 пешеходни. Янко те бие, значи. Да, и по-миналото. Къде е Патко Гоги си смука биричка тука. Защо да прави? Иво, ти с кога си? Преди малко. И аз съм отскоро, за жалост. Трета бира. Добре. Стига толкова, аз писка 3 от коло само да си завиде.
Аз имам клетка и колани, не е проблем. Се качва тук да припомням една събота вечер. Нема места. Това е след качване до тук. Една зима пием тук с Чичо Емо Филипов. Ако са на скуби. Турбодизел. Пием с Чичо Емо тук една зимна вечер беше. Ама яко сме се насмукали. И аз съм настанкал вътре печката, завил съм с кофража и спя. Айде да кажем довиждане на Любчо и компания. Чао ви! И лека по лека по пътеката надолу. Само тук се... Или се центрира тук и по барбарки. Значи аз със седмица се познавам 6 години. 7 години не съм мърдавал. Напред сметка. Време вече много по-обикон. Аз не съм харесал планината, просто... Следващия етап е да си купиш и колело. Нали? Да идваш с нас. Да, Не мога да карам колело. Ки те научим. Ти само купи. Я байгерк от едната страна, аз от другата и ги те подпирам. Ма вие не си мислите, че има карта по-добре от мен колело? Ами айде видим, бе. Не мога да ви скарат. Трябва да видим, ай. Ай, че трябва да следим съвест. Да. Това са силни изказвания са това. Силни изказвания са това. Не, че аз не си бегах с рейс от обиколката на Беласица. Ама уйде до там, нали? Уйдех. Важното, че уйде. Уйдех. Ма вечерта изпих 12 бири. Нищо другия път. Аз Лани, знаеш как уйдех? На 8 бири уйдех до там. 3-4 пъти отварях гума и стигнах последен. Имам колело под нам, бе, Ивек, вие ти го пращах. Да, ти имаш. Вие казвате и го взима веднага. Ето ми го дава за колко знам, за 1300 евро. Вярвам ти тогава си куши да не го вземеш. Аз имам един брак на Гърция на вилата. Има, нема пътека, трябва да го качим. Трябва иначе. Ама виж къде е. Виж, то няма нищо. Айде бандеришки, чукари има. Ние къде треждим? Не треждим тук. Тук само. Къде сме? Сега сме тук. На Ернуски гробище. Иначе тия кравички здраво ще усърят пейзажа. Да. Иначе са малко. Абе те са малко, ама серат много. 10 на бройки. Язък, че колата ни на Московишко водохващане, че си бехнал тук през Беговица. И те шо да навърти малко километраж. Айде да го направим, де. Кой ги да вземе? Оти. Да, от тук го извъртиме, Беговица, слеземе по онова и се върнем. Знаеш къде? Не бе, ки фанеме на водохващането по коловоза и ки лезем на колата точно. Давай надолу, ще одим по царския път. Другия път ще е. Ничи от тук, ако го фанеме тази пътека, много ли е? До Беговица. Не е малко. А коя пътека от тук върти до Беговица? Кой отгоре ли е? Там е въртене. И даже ако не се лъжа, там трябва да излезем на Бански гроб. Ки завъртиш доста. Да. И от Бански гроб къде кура дебело? трябва да одим на Беговица после. То не че е невъзможно, да, ама колата ни е тук. Няма смисъл. Правилно. Прав. Не, че е прав, ама нещо 10 км, днес много малко. Добре. Другия път повече. Сега като начинаеш си добре. Аз ония път бех на 17, днес свалям, вместо да задържа. Не го гледай така, защото това в момента, примерно, което го правиш и го изразливаш. За натрупване се казва, Иве. Да натрупаме. Това какво да направим? Вижте, времето не е с нас.
Не, има варианти да не залюля инче. Вариантът е много възможно да се случи. Трябва да си пускаш една отпуска и пайдаш. Аз съм отпуски за 2 месеца. Мога всеки ден да идвам. Няма никакъв проблем. Абсолютно никакъв. Това е, че си имам други ангажименти, къде си гона вече. Мои си. Просто във всеки един момент мога да дойде тук. Нека да трябва да пакуваш от мая свирайна. Хайде говеда! Как бе? Не бе, той е хубаво. Че има умник толкова, който отишъл там. И идиот. Не бе, той е хубаво. С мене ме кефи иначе. Въпреки че аз познавам хора планинари, които се записаха и се отказаха. Не е било това, което очакват. Да бе, Коля, помня Коля кога беше стажант и после изкара. Ма виж какво, Коли после си одат зимата, една седмица не плащат маршрутки, одат си на ски. На Боровец, на Пампорово, там по базите на ПСЦ. Не е лошо това. Така, до седмица тук всичко ще е осрано. Ти батромелки го изядат мухите. Ужас е. От кравите сте? Да, ужас. Всичко си изпозърва. Страшен е мухарник, човек. Айде ритни, Калинке. Развалихме им комфорта малко. Айде пак. Да. Ами, къде си бягаме през аптеките или отгоре? Откъде да минем вече? Сета. Трябва да взема да... Щехме да спрем за по цигара, но Цигара. цигарите са при плюбка на Смано поле. Жената майка за първи преход ще бъде... Забравихме ги. Ще бъде Попи на лъка, Анополски езера. Стига и толкова. Да.
Това е перфектно за мен. Иначе ще откажеш от първия път. Чук на едно душевадниче, горе малко по-леко по това. Да. И обратно. Бата мен за първи преход ме откараха тук от водохващането до хижа. Абе, оня Синайци. душевадник е от Сърча и се фаща нагоре, нали? Да. Да. За да излезе от така. Да. Качвал съм го. И аз там го качвах с един приятел, гледаме на Сконополските езера, се напаскаваме, тогава на палатка, спахме долу на Сърчелица. Се напиваме като прасета и домата, на сутринта пешка и нагоре да го бутиш. Това душевадник. Мама е леко на душевадник ми се струва, ли? Това бе да ти кажа като е. Такова нещо като лек душевадник. Не, в сравнение с... Все е нагоре. Рад ден равен, да знаеш. Катериш. Па колко е лек? Пресени сам. Айде вече сме в долния край на пътеката. Много рано за първата почивка. Здрасти. Викам много се рано на първата почивка. Тя даже не ми е първ. Нали? Не бързам. Да. Няма за къде. Път. Тук е стръмничко. Уморени сме. Айде, кръчета да ги пожарим малко. Уморени сме вече. Тук не го скарате. Да, мирише добре. Капка нямаше. Темно езеро от тук нагоре. Това не е пътеката по темно езеро? Да. Е от тук? Да. От тук пътя? Да. Е от тук нагоре. Карвате на Бански гроб? Да. Е от Бански гроб как се оправиш после? Нагоре. Що оправя? Не си казал, не съм те откарал. Да. Не знам откъде е по-хубав маршрута. Иначе горе през Беговица е живописен много. Тук според мен няма да е толкова живописен маршрута. Може би. Има доста Горе, изкачване в гора. Като се качиш на Беговишката порта, там се виждат и куплите, и гъба, и аловарника, каменниците. И там според мен е по-търсив маршрут. Тук си в гора и клеки накрая в телеметри. Май го притупахме за днес, а? Да? Викам, притупахме го за днес. Да си пресечем реката и сме на жипката.
малко. Ще си я взема. Не падай ти. Ами. Май, той беше всичко за днес. Да. Върха е тук, няма да избега, другия път ще си окачим на малко по-хубаво време. Сега отиваме на завеселата част вече. Да.